Жис? Ай мог ти, да търси марбанас, бе. Бе, брат, не са хиляди часа, че отвъртел го, брат. Брат, микрофонът ти пращи да си ебе майката от. Защо така пращи това майка ми малумира, бабата бе? Майка ти бе! Насрал съм. Опа. Аз съм го правил като... Бе, тук има креатинга. Аз съм най-удия, брат. Направо моите да ме едете мръсните пишки, маняк. Ай, лащи, аз ще война, няма. Чайте само, изчакайте, няма да влизам още, само да оправя нещо. Влиза ми късъм като гърджока! Аз ще ям чист, брат. Сега гона. Гони го. Отвори вратата, отвори вратата. Давай, влизай. Магар! Ела, пред етка. Ей го, преда. Защо се бе? Дама арт. О, мост! Не, аз е! Къде? В мен Трябва да са се върнем, нали? Мярда. Спринт. Чакай. Вътре. Давай. Миро е гей! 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 Миро е мега гей! Миро е гей! Миро е гей! Миро е гей! What the fuck? Ванка носи фенер, виж, ето. Я? Върви напред. Дай. Ей! Тяна? Не, Тяната! Как ти бях на просто? Не! Здравей, мисюлманино! Миро, който минава тук е гей, нали знаеш? Ето го! Аре! Те чао! Слушайте сега. Вземем фойерверки. И тия фойерверки ги удрите към тия очи. Умре! Пак ли дължа, ей? Майка ми да е ба! Самоубивам се! Не! Не! Махнете го тъй локтоки, моля ви съм, махнете локтоки, ще ми надуй главата. Махни локтоки! Тук ми да го натисна, ама бъгва нещо. Елеле! Брат, трябва да мерим още едно. И ми се рядски много. Ай, спокойно. Иване! Жеронимо! Do you want the funny? The funny.
е гей, Миро е гей, Миро е гей. Така, слушайте сега. Вземем фойерверки. Ага. И тия фойерверки ги удрите към тия очи. Какво стана? Какво стана? Така, слушайте сега. Скрит са похуй тука. Някъде скрит тука, отивам да ги разсейвам. И стойте просто е там някъде, скрит са. Кайто никър. Бай, тъпата игра! Ей го и ключа. Е, там са скрити. Е, фак. Ууу!